Те е първи било. Значи, този клип се посещава на момчето, което пита кой е този Владо. Салас. Снимаш на клипа. Знам. Значи, дото съм специална реч. Имам такова опорни точки и с тях се представя. Значи, здравейте. Запатайка. Дай база патайката. Казвам се Богдан, на 17 и 2/3. От Русе. Уча в немската. Баси майката. Много обичам немски. Баси майката. И малко е, че. Малко представям се. Значи, с Павло сме големи приятели. Да. Трябва да се сбита реч, защото да кажеш нещо, че чете. Някой са фрон. Сега се познаваме от 13 години от детската градина. Вярно. БГ. Взимах им близалките и играчките. Имаше едни конструктори. Той беше И тя ги целеха. Аз бях гангстера на детската градина. дебелото непослушно дете. Да, дебелото. Тя също не бива, но... Не ми се сменят иските, защото после ще искаш да ги щипша. Да си познал. Брат, хендшейк, тъй да, представиш, че е твоята ръка, нали? Така. Запознаваме се, нали? Ти мога кажеш кой си, защото са запознаем, те завършвам така с Mission Completed. И ти ще се интересувам, ще си кажа хоби, да. Значи, ям, пия, пуша, слушам музика по много, пак най-любимото ми е да спа. Значи като спа и се чувствам пълноцелен човек. Значи лягам, имам една специална поза, нарича се змията, брат. Те са ръцете, не знам. И хъргаме като мармот. Като спа 13 часа и съм бог. Направо, казвам, съм взял 5 дилера. Значи, по принципал трябва да участвам в този клип, защото не се представям. Ама защото се запознахме весели приятели, ще направим нашето движение. 3, 2, 1. И край. Мисля, че той трябва да кажем, като да завършик. Малко Кое поели се и ти да стане? Малко Евроспорт да погледате. Виждате,